Здравейте хора, аз съм Емката БГ и днес ще покажа как ще си инсталирате Techit Launcher, като този сайт, че има линк в описанието. Цъкате, дивате надолу download, какъвто например сте на Windows, като тук, downloadвате си го, нали така, и имате този сайт. Така, аз ще според клипа, докато ми върви, защото е малко бавно. И да, то след една секунда. И така хора, ето го и сайта, ето това представлява. Тук имате да ще течете, например, CrazyCraft, ето тук имате CrazyCraft, теглите и си играете на това чисто. Така, ето например, атака за бийство, моите да ще изстреляте кекси. И те кажем, това не ви е нужна филата. И това не знам на не яко. И да, това беше от туториала. Малко бързо, но горе-долу да. Това беше от най-нака. БГ10 и до скоро.